Салата с червено зеле, моркови и ябълки. Необходими са ни половин червена зелка, 2 моркова, 1 ябълка, 150 грама майонеза, горчица 40 грама, сок на половин лимон, сол и черен пипер. Приготвяме дресинга, като в купа смесваме майонезата с горчицата. Добавяме лимоновия сок. Овкусяваме с сол и черен пипер. И разбъркваме добре до получаване на хомогенна смес. Настъргваме ябълките, морковите и зелето. И ги добавяме към дресинга. Към дресинга добавяме настърганите ябълки, моркови и зеле. Разбъркваме добре. Желая ви добър апетит и до нови срещи!